някой от нашите депутати, Мария, не шоколата ми се смет да ги намаеш и после това разбуташ хубаво кошера, как ги накатват пчелите и да ги... ще се надуят още повече. Права си, Мария, точно така се надуят са пръстата, на всичко отгоре, така и имунитета ще им се повиши, абе няма отърви от тях. Всъщност има, просто ще трябва да ги пуснем по булевард, минаваш точно пред президентството и Министерския съвет. Там се е заформила такава яма, че поглъща всичко. Там, дето искаш ти мене да ме закопаш. Тебе искам да и те зазидам. Какъв е проблемът и защо не потърсихте? Потърсих ви поради простата причина, че тук има една дупка, която се вижда вече ремонтират. Седи от 4-5 дена и се прави един наистина градски слалом. През деня, през вечерта въобще не се виждат нищо. И вчера имах ситуация с тази дупка, която беше неприятна за мене. Каква е ситуация? Ами попаднах в дупката, тъй като нямаше как да избягам. От двете ми страни имаше автомобили, в насрещно движещи се, зад мене, отстрани до мене и трябваше мина през дупката и съответно останах без две гуми на автомобила, с изкривени джанти, нарязани гуми и какво ли не. След мене веднага катастрофираха още два автомобила. Не беше отцепено по никакъв начин дупката, нито имаше някакви знаци, нито нищо. Последва обадя на 112, при което изпратиха дежурен автомобил на КАТ, общинска полиция, които след това вече бяха заградили мястото и вече са предприели някакви строителни мерки. Съответно имате щети? Имам щети, да, които не са малко. Какво смятате да правите? Ще си търсите ли правата по съдебен ред? Да, значи ще си търся общината, относно общината, ангажирал съм вече адвокат с това нещо. Да видя как да си възстановя щетите, защото не са малко. И ще осъдите общината? Еми най-вероятно да. Плащаме си данъци за този град, но караме като не за този град. Караме като за насело. Сега, приятели, нека попитаме майсторите от кога стои тази дупка и кога ще я поправят. Идваме, как сте? Привет, как е? Жив и здрав, брат. Живи и здрави, здравейте. Какво е това тук, бихте ли ни казали? Разрушена шахта. Кога ви сигнализираха, че има проблем? Снощи още. Кога ще оправите дупката? Еми, ще се направите. Час-два. Добре, момчета, лека работа и дано по-бързо направите дупката. Вече сме пред Министерски съвет, какво виждаме тук? Виждаме отново една дупка, в която е въпрос на време да стане също като другата шахта. И вече тук, може би, виждаме в близост подлез, който не всеки път се използва пешеходците и може да бъде сериозно пътно-транспортно происшествие с някой пешеходец. И е точно на входа на Министерски съвет. Не знам тия хора всеки ден минават от тук, не виждат и тези дупки, които са огромни. Те са вече ями, не са дупки. Да вземат някакви мерки, крайна сметка. Извинете, видяхте ли през каква голяма дупка минахте? Дупките са много. София, дупки да искаш. Не ви ли е страх да не спукате гума или джанта да изкривите? Това вече е навик тук. Тук е традицията е да пукаш и да трошиш. Друго няма какво. Внимавайте, защото сте спрели точно над една дупка. Бъдете внимателни. А онази шахта, дали тя няма да стане като тази дупка скоро време? Нея ще я ремонтирате? Значи не зависи от нас. Има си преки технически ръководители, те си отговарят. Ние идваме по сигнал. Значи там пред Министерски съвет има също още една такава шахта, която е въпрос на време някой да си спука гумата. И тук тази и тя. И вие му моля покажете още 10. Ревираш. Има си технически отговорни. Не зависи от вас. Не зависи от нас. Ние сме не изпълнители. Да, но да знаете все пак да я погледнете, ако може нещо. Ние ще я погледнем, но не зависи от нас. Ревираш. Ние от Господар на ефира апелираме Столична община да не допуска повече подобни издънки, а да си върши работата съвестно и на време, преди да е станало твърде късно. Това е за сега от нас, за Господар на ефира, лайва сега. Уникална държава! Уникални шахти! Добре, че запълниха ямата, защото пространството между Министерски съвет, президентството и партийния дом щеше да се очертае като новия бермудски триъгълник.